И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем на Stumble Guys. Нека да започваме видеото. Заборих. Първо, се абонирайте за моя канал и на приятеля ми канала К7 Халил. Да знаете, аз сам ще гледам, защото нямам Stumble Guys. Да. Има го, ама на един друг телефон го имам още. Имам повече спешъл, има 5 спешъла. Да. И 2 митика. Не, и един митик, но това няма значение. Да. Сега само ще гледам. И почвам. Добре. Да видим на какво ще играеш. На мен любимия мап беше Блок Даш. На мен Legendary Block Dash. Да, и на мен там Лейзър Блок Даш. Лазер Block Dash. Да. На мен той пък ми е най-гадния Block Dash. Защото е много труден с лазер и с блокчета. Да, аз харесвам трудните. И лесните някои харесвам, например, но мисля, че харесвам Legendary Block Dash. Да, вече си макснах на макс левел това, което да ставаш невидим и е огнено, някакво такова. Да. Чакай да си съживя моя. И съживих го. Добре. Чакайте ме малко. Всички убиха. Хора, оставете лайк на това видео и напишете коментар колко ви е харесало видеото от 1 до 10. И напишете дали искате видео на Brawl Stars с хак. Ние изгоряхме. Имам наградка. Нищо. Какво ли ще се падне? Нищо. Ще играя стоя. Хора, за малко пускам пауза. Почнахме вече. За малко да изгоря. Един мой изгоря, както винаги. Колко се натрупаха. За малко щях да умра. Ставам невидим. Спечелихме. Сега да видим на какъв мод.
За малко щях да падна. Добре, дойдох аз. Къде за сега? Още ли си на същото ниво? Или играш някакъв? Изгоряхме. Един път изгубихме, втория път спечелихме и сега да видим третия път. Добре. Ставам невидим. Я малко да танцувам. Уи. Опала. Вини си джуниор. Ето. Сега танцувам. И спечели. Съм спечелих короната. Кой ти каза, че спечелих короната? Че не спечелих. Ти каза спечелих. Да. Ама нашия отбор спечели, исках да кажа. Тук няма отбори, ти играеш сам. Не, играех тим. Тим, трима ли сте? 4. Ама от... Ето. Виж. Например, ако някой изгуби от твоя отбор, ако ти поедиш, те пак в друга рунд ще играят ли? Да, мога и да ги съживявам в един рунд. Как? Нали с тези усмивки? Да, помня. Да, ти помниш ли? Пак ставам невидим. Добре. И един изгоря. Дай. Колко игри ще играеш? Не знам. Да, браво. Той пак ще избяга. Да. Колко време още? Колко? Вече е целият отбор. Да. Сега. Уи. Тук трябва да си правя трика. Ти знаеш ли? Добре, браво. То той всеки го може, нали? Да. Не чак всеки. Да. Не чак всеки. Защо че да го взема, нали? Да го взема. И да си съживя. Някой бе. Майко мила. Мале. За малко. Целият отбор загубите, нали? Ти как имаш по-малко спешъл от митика? Ей така. Как е така? Ей така. Ма как е така? Ей така. И как? Ей така. Ма как? Мале. Добре. Аз кога ли да започвам видеото? Не знам. След това ниво? Стан? Като си изиграя това. Аз какво казвах? Дай. На какво ли ще? Пак на това. Сам на блога даш ли играеш през цялото време? Да. What the heck? Защото играя от нея. От евентите. Аз знам. Вземи скап. Вземи скап съм. Окей. Просто това кажете, ако някой ми каже Окей, как? Масета. Отбор още жив. Да, учуден съм. Не, вече не съм. Че ли не си? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сега. Ту-ту-ту-ту-ту.
Давай. И останах само аз. Аз съм им надеждата. Знаете, моето видео след това ще се го сетна за 11 минути. И да знаете, ако забравя да кажа на 11 минута чао, да знаете, просто съм се усетнал за 11 минута. Да. Само да знаете. Този Защото какви да не големи. мислите защо съм го спрял или нещо. Този, що има такива големи ногти? Моля да той дал кой да нещо малко. Не. Малко колко късмет имаше. Браво. Пак за малко. Кошка бой. Съживи. Спечели. Уала файт. Раунд овър. И кой е короната? Няма корона. Коронка. Са пак на Богдаш. Що на това не е Богдаш? Какво? Защо нормалния Богдаш? Защото е само на нормалния. Може на лейзър Богдаш, на легенд Богдаш. Но то колко Богдаш имаше? 3 или 4 или нещо, аз забравих. Значи Лазер Даш Legendary, Блок Даш и това с Team и Legendary Блок Даш. Абе, 4 има май. не, може и Legendary Dash Team и Legendary и Лазер Блок Даш Team. Да, Има. Ахмет, готов. Да. Тази игра, ако не я знаете, ние всеки път Не е какво всеки път. няма да я кажа. Какво? Няма да кажа. Добре. Някой ще умира ли тук? Пак трябва да си поправя тук. Добре. И пак. И пак. Мале. Напрегнал. Хора, мисля това да е видеото. Чао. Утре вече може да има. Хайде. Добре. Аз